В разгара на кампанията за листното торене на растенията, Екофол АД припомня за нуждата от качествени торови продукти и важността на приложението им през сезона. При добре избран балансиран състав на листен тор, приложен в правилния момент, може да се повлияе сериозно както върху добива, така и върху качеството на продукцията. Потърсихме мнението на председателя на земеделската кооперация Златен клас от село Недън, Георги Серафимов, който ни покани да наблюдаваме третиране на пшеница с лактофол в фаза флагов лист, начало на изкласяване. Зърнопроизводителят ни разказа какви продукти от серията лактофол използва в своето стопанство и какви са ползите, които вижда вече 5 години. Конкретно при пшеницата прилагаме лактофол с магнезий. Тази година за първи път, през предходните години сме използвали лактофол основен. Това е за нас нов продукт, който за първи път използваме и чухме много добри отзиви за него и затова сме решили да го използваме на целите площи от пшеница тази година, които са в размер около 5000 декара. С фирма Лактофол работим от 5-6 години, партньорството е много добри отношения, отзивчиви са. Заявките се изпълняват винаги на време, това, което поръчваме, което е основно и съответно качеството на техните продукти, а и са българска и фирма. Така че тук има вече и подкрепа на българското родно производство. Лактофол с магнезий е предпочитан продукт за подхранване на пшеницата и особено в по-късна фаза от развитието й. Магнезият участва в синтеза на хлорофил, по този начин пшеницата ще бъде по-дълго време с по-активна фотосинтеза, а това неминуемо ще се отрази на качеството и на добива от продукцията. Станчо Станчев, агроном-консултант към фирма Екофол, поясни защо второто листно подхранване е изключително важно. Целта на второто подхранване е подобряване качеството на продукцията, а при едно подобрено качество, значи при един по-висок глутен, белтъци, протеини, се повишава и добива на продукцията. Така че качествените и количествените показатели са свързани. А основната полза от лактофол е точно тази. Лактофол не е само листен тор, а една цялостна концепция за хранене, тъй като съдържа 4 жизнено важни за растенията съставки – макроелементи, хилатизирани микроелементи, биостимулатори и прилепители. Фирма Екофол е комплексен доставчик, който осигурява цялата гама торове, необходими за листното хранене на земеделските култури. Георги Серафимов изцяло се е доверил на продуктите лактофол, защото отчита повишаване на добива и качеството на културите, които отглежда. При слънчогледа използваме лактофол бор, а при царевиста лактофол цинк. А при зеленчуците и плодовете лактофол с микроелементи, предназначени за тях съответно. Повишаването на добивите е комплекс от много мероприятия, но лактофол е добавка и спомага за тяхното повишаване. С това, че подхранваме културите с микроелементи, които съдържат в тях. И повишаването на добива е видимо. Това най-добре се вижда лятото на кантара, когато прибираме културите. И при слънчогледа, и при царевицата също се забелязва промяна от както ползваме лактофол. Така че наистина ефекта си го има и затова основно използваме продуктите на лактофол. Тази година фирма Екофол пусна няколко нови серии от иновативни продукти с ниска доза на приложение. Продуктовата серия Аминоексперт включва 3 продукта – Аминоексперт база, органичен тор с активни аминокиселини, Аминоексперт фикс, прилепител и омокрител. И носителят на наградата в категорията иновативен продукт на Агра 2016 Аминоексперт Импулс. Аминоексперт Импулс. Това е течен биостимулатор, който е концентриран. Това вече е иновацията. Мога да твърдя най-отговорно, че в момента на българския пазар няма друг такъв продукт. Затова бяхме и наградени за иновация. Този продукт е изграден от аминокиселини, от тези 20 свободни еламинокиселини, фитохормони, ауксини и цитокинини, хелатизирани микроелементи, 6 най-важни микроелемента, които са най-важни за развитието на растенията.
Основните ползи от използването на AminoExpert Impulse са стимулиране на по-бързото усвояване на микроелементите, активиране на развитието на кореновата система, на земната маса, подобряване метаболизма на растението. Всичко това води до по-висок добив и по-високо качество на продукцията. А другата нова серия Helasol е съставена от висококачествени 100% хелатизирани микроелементи – бор, манган, молибден, мед, магнезий за културите, които имат засилена необходимост от тях. В разгара на сеитбената кампания на пролетници от Екофол АД припомнят, че всеки един хербицид, освен ползата за справяне с плевелите, е и растителна отрова, която по някакъв начин стресира растението, и съветват. При слънчоглед, веднага след сеитба, при технологии Clearfield и експрес технологиите, заедно с хербицидите, препоръчваме да се смесват с лактофол основен, суспензия или течен. След това за трета двойка листа, значи след 6 лист, препоръчваме лактофол бор. Бор е елемент на цъфтеж, опрашване, оплождане на растенията. Също така препоръчваме и лактофол калий. Той е нов продукт, създаден от 1-2 години в фирмата при царевицата. Между 4 и 6-7 лист препоръчваме лактофол цинк. При второ пръскане, вече в фаза изметляване, препоръчваме лактофол основен или Максен. Екофол АД предлага на българския потребител комплексни листни торове, които осигуряват балансирано хранене на растенията. Те съдържат лесно усвоими макро- и микроелементи, които активират процесите на обмяна на веществата, стимулират кореновата система и засилват фотосинтезата. Продуктите от серията Лактофол са изпитани и доказани при българските условия и специфика на работа. Приложението им е с гарантиран ефект, както при използване като част от технологията за хранене, така и за преодоляване на стресови ситуации.